Take a look at this thing. Това е косилка. Тя се вика Zero Turn. И това е скъпо. Тя е очень малко използвана. И тя белниче очень малко използвана. И тя държана в гаража, виж. То новичко е. Тя, короче, didn't see much use. It's really mild use. Тя на съседите. Наши съседи. Съседа умря. И съседката ни риза ата и тракторче манинко. И двете косилки. И това е очень скъпо, да го купиш, то 4000 струва това нещо. Тя вижда, че ние ремонтираме разно, шкала ги на един друг, ма виката оно не се разбира и короче реши да ги режи. Тя може да ги продаде, тя да беше да каже хотя бы 1500, тия ще да вземат вятър, а такъв неизползван, тя ще го продаде за неделя време, той ще да иде. Той просто в магазина струва скъпо, след това да го перепродадеш как бы ефтино. Но на самом деле, то очень малко използвано то мовър. Очень малко. То на самом деле, короче, то ако има, но може би 25% юз за всичкото време. Ата е. Но право, че ние тук 4-та година той го ползва, но все равно. Той не е като той да има 10 акра или нещо там, или 20 или. Короче, да погледнеш low use на тази такава штука. И тя беше едно вътре в шап прибрана. Тя не е огоряна от слънце, не е нищо. Тя выгледа нова, goodness gracious. Не се завижда да видиш, се завижда чудо. Обалдеть. И мотора е богат. Има такива с маленьки мотори. Тук е го 24,5 лошадиной силы. Това е богат мотор. Очень хубав. Ну, короче, богат. И дека не е много малък. Има с по-малки декови. 50 инча дек. Широчек. Тоже богат. Това е го 50 инча. Обалдеть. Това е... Обалдеть, ди да го купа, това нещо ще да ми струва пари. Да го купа ново, това е 4000 и... Айво тук нашия трактор, короче. Я го, а това още не го даде. Гледай. А това е. Като разбраваме тя, според това, че ние сами разбираме да ремонтираме, тя се надява, че това ножа работи. И реши да ни го даде. Ама тя може да го продаде, бе. Тя може да го продаде. Тя може да го продаде. И това лято, той като умря и като на пътя, короче, на пришечкото прапорти, като на полностью, на пътя, той портен беше закрита. На пътя аз стидах и му косих на пътя, беше подзараснало. И аз с моите стари тракторчета, короче, дали едното му фляга в главата с къса ремика, аз ти да иде втория, короче, и го докосих. Просто беше скорбно, че той умря. И укосиха това нещо. И след ти се залови, аз я да косат, короче, я си гледат работа, аз повече нема нужда да им помагам каквото си. Ти сами, короче, я си гледат работа. Ма ти трябва да заметя това, че аз им го укосих. И плюс, короче, това, че ние тия навидя, че не ремонтираме. Да, я, оно трак големия беше разкубан, а тук той беше разкубан, всичкия свят го видя. Тия видя, че ние променим мотор, никога да е, ние направим голяма работа. Ти разбра, че такова. Че ние му разбираме и тя, короче, ги даде. Ме все 300 пъти да разбираш, аз още в главата не ми влява, как тя това го даде. А тя трактори, ти са началото от 1500. Тия са минимум най-малка цена от 1500 и тия отиват нагоре в зависимости от комплектацията. Това е так себе средна комплектация, но той е убаво тракторче. И тия, короче, отиват нагоре на 2000, на 2,5 и даже на 30 копейки. Но айде да кажем, това да е 1500 минимум. Оно Zero Turn да купа нов, то е 4.
това да купа, но то трактор въобще, а той въобще малко го използва, той годни, то много, а ти погледни, то много, просто смешно. В главата даже не лезе. И така. И да го купа нашето ново, да и чисто ново да го купа 4, това най-да е минимум 1500. 5500. И таксът добавиш, то не е все 6. И тя това нещо всичкото ни го даде безплатно. Съседката беше по-пълна. Тя доволно таки тъй беше, ну, прямо средна комплектация чуляк. Сега ослабняла и се свила чисто на шкапина. Не може да се прежалее мъжа, короче. Такава работа. И неприятно, мен. А тук от тази страна го умря на хазяйката сина и той, короче, последните месеци доживява. А тук, короче, той умря, щава ни с него рядом, тук живеем и той умря. Щава и съседа от правата ръка умря. Сега това чуляк, дето на които сте трактори, той от лявата ръка. Той умря. И какво странна работа, таки насрещу нази, короче, хазяйна, той с май длъга коса, той довадаше, ни се вижда никакъв, а там настрани очень малко работа по сеното правия, а там настрани, короче, 10 пейля, не мога да видя толкова. В общем, а там, короче, а там и далеч, там трябва да има валки, сяно дет правия, ама ти очень малко правия. А пък основната трева, а таки полностью на това голямото, тя като го има, устарява и пропада. И а тук масивно, огромно поле, сетай, никой не укуси тази година, то всичко пропада. И хазяина не се вижда никакъв. Довадат некоторые рабочие, операции очень малко се произвижда и хазяина въобще никакъв не се вижда. Какво става? Тя ора, короче, се вакцинира всичките ли. Мрът като буби, мен грозно. Хазяйното може и да е жив, аз нямам понятие, но, короче, тя години всички тук имаше много операции. Коса 3 пъти в годината, разно. Какво е тук? Та година никой не е косил толкова по-сериозному. Са очень малко косия. Там има там валки, короче, но то очень малко. И то прапорти голямо, по-моему, даже от татка горичката още има прапорти. Там може да коси, а по тази страна, основната земя, дето от тази страна, тя ични косина за цяла година. Вообще очень странна работа, какво происхожда, очень странно. Каквото непонятно, короче, какво происхожда. Вообще 100 хазяин, когато се обръка на работа на срещу, и то умря от тази страна и от другата страна, жена май го не дай това нещо, короче. Тя писа на Оксана, тъй, короче, аз еди кой искам направя на Анка, короче, ти се договорвая там с Оксана двете. И каза, че ги даде, короче, още неделя назад, даже полтора или какво сега такова. Каза, еди га примерно, като тя днеска заран и днеска тя го, короче, го направя. Она извика, ти да ми ги вземи. То трактор, той очень рядко го пользва, той не юзован, той вообще почти сидя. Уно зиро турен той по-пользован.